Да, здравейте! Аз съм Мартин, който не ме познава, и днес ще говоря за съвместната ни работа с Младен Савов върху една статия, която в момента е в препринт, има я в архив. Става дума за асимптотиката на едни случайни величини, които се наричат експоненциални функционали. И става дума за асимптотиката на тяхната плътност. Оказва се, че тази плътност е безкрайно диференцируема и ние получаваме асимптотиката, за която и да е тяхна производна, ента производна. Какъв ще е планът? Първо ще говоря съвсем набързо. На един слайд съм побрал три точки, които мисля, че са основни за целият подход. Всъщност има шанс тази презентация да е доста бърза, защото мисля, че идеята на цялото нещо може да се сподели много бързо, резултата може да се комуникира бързо. Зад цялото нещо обаче седи много техническа работа, която обаче няма смисъл да презентирам днес. Има много хитри сметки, има много апарат, но това не мисля, че е нещо, което е окей за доклад. На първия слайд съвсем набързо съм побрал каква е идеята. След това ще представя обектите, с които ще работим, леви процесите. Да кажем, съвсем неформално можем да кажем, че това е някакво непрекъснато обобщение на случайните разходки. Да кажем, най-елементарният принцип, разбира се, е Брауновото движение, обаче там няма скокове. В леви процесите имаме независимост на нарастванията, стационарност, но евентуално имаме и скокове. Така, след това ще представя тези случайни величини, експоненциални функционали от леви процеси. Това общо взето е интеграл от експонента от самия процес. Берштайн гама функциите, които са въведени от Пъти и Савов. Като защо се казват Бернштайн гама? Ами гама се казват, защото приличат на гама функцията, на факториела, както за себе си аз го казвам, а Бернштайн е един специфичен вид експонента на Лаплас. И тези две функции се преплитат и ще ви покажа как, и затова се казват Бернштайн гама функции. Те всъщност чрез тях ще имаме асимптотиката, която ще трябва да анализираме. И последния метод, за който ще говоря, тези четири точки са абсолютно неща, които са общи, нищо специфично за тази статия, просто ние сме ги комбинирали. Метода на Лаплас, който е добър за намиране на асимптотика на интеграл от специфичен тип и чрез него ще демонстрирам как се изкарва класическата асимптотика на Стирлинг за факториел. N факториел е асимптотично N върху N на N по корен 2πn. И затова има няколко начина да се види. Един от тях е Лаплас метода. След това на няколко слайда ще представя едно от доказателствата съвсем, съвсем бързо на идейно ниво. След това, разбира се, ще покажа кои статии съм реферирал. С една-две думи ще се спрем отново на тях. Ето го този слайд, за който казвам. Тук има в момента изключително много неща, които реално не са дефинирани, но аз все пак ще мина през него. Каква ни е основната идея? Имаме някакъв леви процес, ксите, и едно от основните неща за леви процесите е, че те много хубаво се характеризират чрез характеристичната си функция. И тя се бележи тук с пси голямо. Тоест този експоненциален функционал, интеграл от 0 до някакво експоненциално време, еко, независимо от процеса. Ако си считаме, че q е 0, имаме интеграл от 0 до безкрайност, от e на минус cs. Това се нарича експоненциален функционал и свойствата му са свързани с характеристичната експонента, експонента на Леви-Хинчин. След малко ще ги представя всички тези обекти, просто съвсем на идейно ниво сега. И затова го има този долен индекс, да посочва, да напомня, че има такава връзка на поведението на тази случайна величина, този интеграл, с тази експонент. За този експоненциал какво имаме? Ами имаме от тази статия, Пъти и Савов, с Берштайн гама функциите, че
Ако си е субординатор, какво е субординатор? Това е леви процес, който е растящ. Може да се използва термина субординатор, се появява, се използва първи път от Бохнер, като идеята е, че ако имаме смяна на времето, ако имаме някакъв процес ξT, ХТ да кажем, когато Т го направим да е случайна величина, ХТ голямо вече, това се нарича субординиране, може забавяне, забързане на времето, някакво случайно време, не типичното ХТ и Т си се мени нормално, а Т става случайна величина. Та имаме за субординатори, че тези експоненциални функционали се знае едно такова равенство, второто уравнение, което е за тяхната плътност. Ние ще искаме да изследваме асимптотично тази плътност в безкрайност. Е, какво имаме тук? Имаме интеграл върху една права, реалната част е фиксирана, т.е. за всяко а това е вярно, ние ще можем да си избираме а, след това имаме хикс, това асимптотично ни е ясно, гама също асимптотично ни е ясно, това е чрез класическата асимптотика на Стирлинг, а тази функция WFI, ние казахме, че прилича малко на гама функцията, т.е. за нея имаме подобна асимптотика като на факториела. И ще се опитаме тези асимптотики да ги съчетаем и да след това трябва да интегрираме по някакъв специфичен начин, мисъл да видим, да анализираме асимптотично. Имаме вътре асимптотиката и трябва да интегрираме. Окей, тук съм написал какво съвсем набързо. Ние с тези неща отново ще ги обсъдим. Фи, такова фи, а не варфи, а латехово фи, всъщност е експонентата на Лаплас. Ние можем да говорим за експонента на Лаплас в случая на субординатори, тъй като имаме е на минус ламда нещо, което е положително. Така че това тук си е сходящо, това е добре дефинирано и основното уравнение за Бернштайн гама функциите. WFI, Z плюс 1 е фи от Z по WFI. Е, окей, ако си мислим, че фи от Z е Z, получаваме точно уравнението за факториел, за гама функцията. Така че затова от тук идва Бернштайн гама функции. Това фи, лапласовата експонента се нарича, на субординатор се нарича Бернштайн функция, тя се появява и в анализа, и знаят се негини свойства, ние сме използвали някои от тях и а от тук пък имаме нещо, което прилича на гама функцията и затова Бернштайн гама функция. Та, имаме си асимптотиката на гама функцията, имаме подобна асимптотика от работата на младен с предишния му докторант, с другия му докторант и ще комбинираме тези две асимптотики за гама и за W. Разбира се, тъй като гама функцията е частен случай на W, реално тази асимптотика тук хваща и гама функцията и ще ги комбинираме тези неща и ще видим какво се получава. Окей. Това беше съвсем набързо, абсолютно всичко. И сега малко повече детайли. Първо, какво е леви процес? Написал съм дефиницията. Имаме класическия леви процес, започва от 0. Имаме стационарност на нарастванията. Да, точно така, стационарност. Който отрязък да вземем с Т, с тук е с дължина S по-скоро, ξT плюс S минус ξT, това е колко е нараснал процеса за време S, това е също като началното нарастване. Това може да, това води, разбира се, до една равенство на процесите дори във всяко прозорче, които, всеки прозорчета, които не се засичат, мисля, че това е нужно, всъщност, да, разпределението също може да се засича. Едно прозорче с дължина S е същото по разпределение, като друго прозорче с дължина S. Имаме независимост на нарастването. ξT плюс S минус ξT е независимо от процеса до S. То това, разбира се, влече и марковско свойство за... Да, ξT плюс S минус ξT е до, независимо до U по-малко равна T. Марковско свойство подобно. След това искаме ξT да е кадлак процес, дясно непрекъснат с леви граници. Това ни помага много, когато вече говорим в смисъл чисто теория на мярката, за да можем да дефинираме разни неща, да се влезе в това пространство на скороход и така нататък, тъй като ни трябва някакъв вид изброимост при теория на мярката, така че тази дясна непрекъснатост е доста важна, но това вече нас не ни интересува толкова.
Тази експонента на Леви Хинчин, всъщност това е най-основният резултат, нали, исторически, начален, фундаментален резултат за Леви процесите, че имаме, че характеристичната функция на си Т може да се изрази като Е на степен минус Т по някаква фиксирана функция на ламда. Е, тя се нарича функция на Леви Хинчин, експонента на Леви Хинчин, зависи. И е в ето този вид. Сега, първата част, нали, от чист дрифт, след това Браунов движение, след това нещо, нали, отговарящо скокове и така нататък, но реално няма нужда да се съсредоточавам върху това. Хубавото в нашия случай е, че когато имаме един растящ леви процес, т.е. той тръгва от нула и отива само нагоре, можем да работим не с характеристичната функция, която винаги съществува, ами с трансформацията на Лаплас. Както казах преди малко, ксит е нещо положително, така че това е добре дефинирано. И експонентата на Лаплас, този аналог на Леви Хинчин, се изразява по този много по-лесен начин. Имаме d ламбда, което отговаря на един дрифт, т.е. имаме детерминистичен дрифт, си Т равно на d по Т. И от другата част имаме нещо, което отговаря за скоковете. Доста по-добре изглежда от горната. И ние ще работим, може би, с това фи от ламда. Та това за леви процеси и субординатори. Субординатори. Експоненциални. Тук съм написал две, просто исторически, да се види с откъде са тръгнали нещата. В смисъл, аз съм си избрал две публикации, които за мен са така важни и пълни и са, или, исторически да видим. Видяхме вече какво е експоненциален функционал. Това е интеграл от 0 до, да кажем, безкрайност, в началото са говорили, или ние правим от 0 до някакво експоненциално време, от e на минус си t. Има едно издание, експоненциални функционали на Браунови движения от Йор, и то е, са издадени 10 негови статии от периода 88-98 с други хора статии, които всъщност започват анализа на тези експоненциални функционали. Той отбелязва в това издание, че е започнал интереса от въпрос на негов колега за оценяване на азиатски опции. Тъй като азиатските опции се оказва, че може да им се изрази честната цена като очакване на един експоненциален функционал. И сега това е ясно, в смисъл това е, но това е дадено. Очакване експоненциален функционал. Окей, добре, обаче ние искаме да анализираме по-добре. В смисъл, доста е имплицитно, доста имплицитни свойствата на това очакване и затова, ако познаваме тези експоненциални функционали по-добре, асимптотичното им поведение или пък плътността им, това ще ни донесе повече информация и затова имплицитно представяне. Та също в застраховането, но аз все още не съм специалист по приложения, за сега съм се съсредоточил, навлизам все още в областта. По-късна статия, Сърви, което на Бертуан и Йор, разглежда още веднъж експоненциалните функционали, като връзки се появяват с себеподобните марковски процеси, тъй като се оказва, че всеки себеподобен марковски процес може чрез една трансформация на Ламперти да се свърже с какво? Сливи процес. Чудя се дали трябва да е субординатор. Не, зависи. Всеки себеподобен марковски процес, тук съм написал какво значи, примерно Браунов движение, себеподобен марковски процес с индекс алфа равно на минус 1/2. Да се лъжа. 1/2. То зависи от коя страна съм го написал. Защото, да, 1/2, така как съм го написал. Има трансформация, която прави биективна връзка с марковски процеси с леви процеси чрез един експоненциален функционал, някъде свързан.
себеподобни фрагментации. Какво ще рече това? Имаме някаква частица, която се разделя на някакъв случайен брой частици, след, да кажем, експоненциално време, най-лесният пример, и от своя страна тези частици отново започват да се разпадат. Масата на цялото нещо е фиксирана и имаме, че закона на разпад е до някъде също еднакъв при всеки разпад. Зависи от масата на самата частица. Зависи спрямо масата, спрямо този параметър алфа. И self, тези фрагментации се свързват по много естествен начин, няма да отделя време това, с себеподобните мерски процеси, а както казах вече, те имат директна връзка с експоненциалните функционали. Всъщност, за тази работа, която ще спомена и малко по-късно, на Бенедикте Хаас, която се оказа, че получава много близки резултати до нашите, след няколко месеца, след като ние пуснахме статията в архив, нейните директни приложения са точно в тези, по-скоро тя оттам тръгва, интересува се от тези фрагментации и открива поведението на тези експоненциални функционали, за да ги приложи. Така, друг резултат е, че за субординатори можем да изразим положителните моменти чрез фи. Защо съм сложил това? Просто да се види какъв тип резултати са, какъв тип проблеми са разглеждали хората преди 15-ти години. И всъщност едно интересно нещо, Кармона и други имат едно такова интегрално уравнение за F. Хаас изкарва нейния резултат, точно това интегрално уравнение за плътността. Тоест, ако кси е субординатор, имаме ето това уравнение. Мю е тази мярка на Леви за процеса, която е свързана с скоковете. И сега от тук някакси да анализираме нещо, така че да получим за F. Това е нейния подход. Доста, да, на мен ми изгледа доста сложно, особено разглеждайки нейната работа. Не е тривиално. Та така. Добре. Представихме експоненциални функционали, функционали на Леви. Тук съм отделил един слайд за Бернщайн гама функциите. И отново да кажем гама функцията, ето я. N плюс 1 в R, има то... Това реално е n факториал, z факториал. Z факториал е z по z минус 1 факториал. И както вчера четох на едно място там, една втора факториал е корен от една втора по пи или нещо подобно. Та така, обобщението на факториала. Така, а пък Бернщайн функцията е точно това, което видяхме и по-рано, dz плюс 1 интеграл, това са Лаплас експонентите на субординатори. Това фи 0, защо съм го сложил? Защото когато убиваме нашия процес в експоненциално време, тук се получава фи 0 е q. Секунда да видя тук какво пише. User mouse. Добре, ще се опитвам наистина. Аз показвам по дъската, но прави сте наистина. Така ще ми е малко по-трудно. Така, вижда ли се мишката? Надявам се, че се вижда. Вижда ли се къде е местя мишката? Да, вижда се. А, добре. Така, това е добра бележка. Ами, иначе няма да се... Ами да, ами трябва да си има предимство, но сега хората... Съгласен съм. Ще се разкарвам по-малко. Та, Classical Gamma Function и Bernstein Function. Ето за това фи 0 говорех тук, което е Q, този параметър на експоненциалното време на убиване. Окей. Сега комбинираме тези две неща и се получава Бернщайн гама функцията. За нея ще е изпълнено ето това, само че няма да имаме Z, а ще имаме фи от Z. Тоест, ако си вземем фи от Z равно на Z, идентитета да е фи, получаваме точно гама функцията. Какво се знае за тези гама функции? Основни неща. Например, този пейпер на Савов и Пати. Първо, знаем, че гама Z върху W фи Z е точно трансформацията на Мелин, което е
Да, знам, ама трудно ми е да седя на едно място просто. Да, окей, ще си седя тук. Да, трансформация на Мелин, което е експоненциални моменти, все едно. Ако имаме тук moment generating function, само че са експоненциални числа. И имаме ето това уравнение, че това е точно гама z върху w фи z. Тоест това е доста, доста, доста важно. Ние какво правим всъщност онова f, което показах доста по-рано? Ето това f всъщност е обратната трансформация на Мелин. Тъй като имаме, че очакването на и фи е ето това, можем да обърнем тази трансформация. Обръщането е като обратна трансформация на Фурие, Лаплас и така нататък. И ще получим, плътността. Окей. Какво друго имаме? Ами имаме една буквално приличаща на асимптотиката на Стирлинг за гама Z, за W фи Z. Защо казвам буквално? Ами нали, класическата асимптотика, която аз помня наизуст, е нещо подобно. N факториал, ето това нещо. Е, окей, ние казахме, че се получава N факториал, ако точно си вземем фи от z да е z, или фи от n да е n. И имаме някакъв множител, който е лесен, нали? Имаме един множител, който е от грешката, то си отива към някаква константа това при z или n, коняш към безкрайност, и остава само ето този основен множител в червено. Той всъщност е интеграл от main бранча на логаритъма, от 1 до z плюс 1. Обаче, ако си мислим, че ако разглеждаме само за n, т.е. интеграл от 1 до n плюс 1 от логаритъм, интеграл от логаритъм е логаритъм х е х, логаритъм х минус х, и като си го заместим ето тук, ще стане n логаритъм n, което е n на n-та, минус n. Т.е. получаваме точно n върху n на n-та. Ето този интеграл. Този член от гамата. Човек, ако си го замести, вижда, че просто се получава ето тази класическа асимптотика. Сега вече как да оценим константата е друг въпрос. Добре. Какъв е този Лаплас метод, който всъщност ние използваме? Ами той се използва за оценката асимптотична на ето този един такъв интеграл. Интеграл от e на степен m f от х и ще искаме m да отива към безкрайност. И тук, преди да го гледам, тук ще кажа само каква е идеята на тези картинки. Ето на тази картинка виждаме функцията в синьо 1/2 по синус х върху х. А тук виждаме три пъти, в смисъл, да, f е e на степен 1/2 синус х върху х, а тук е на степен 3 пъти синус х върху х. Тоест, ако имаме една глобната функция, тоест имаме един ясно изразен максимум, когато вдигаме, когато m отива към безкрайност, той става още по-изразен. Тоест, тези тук отстрани, които остават, са пренебрежими спрямо ето това, което ще расте още повече, ще расте експоненциално. А тези отстрани нещата няма да растат експоненциално и идеята е, че цялото асимптотично поведение на този интеграл ще се определя от една околност около тази точка на достигане на максимум на функцията, която е в експонентата. И ние ще можем да направим там едно приближение на правим си Тейлър около точката на максимум и какво получаваме? Развивам си в Тейлър. Да кажем, че максимум е в х 0. Става e по m, m f от х 0. Мисля, съм си отпред. След това имаме f прим от х 0, което е 0, защото сме в максимум. И след това остава ето този интеграл от грешката. Изразяваме чрез втора производна. Имаме х минус х 0 на квадрат. Е, окей, това много, това си с подходящо тук центриране, смяна на променлив, това нова, ще се получи точно гаусиви интеграл. Тоест идеята е, че ето това приближение, червеното, т.е. да си вземем една гаусова крива, която много добре пасва е тук в пика, то ще ни представи много добре ето този интеграл всъщност.
и ще получим EM FX0 с нещо свързано с корен 2π. Там константите ще ги нагласим. Та това е Лаплас метода. Тук съм го показал с класическото N факториал. Още веднъж да го видим как точно. Значи N факториал по си ето толкова. Това е гама функцията от спрямо N, N плюс 1. И това го представяме като N на степен някаква функция, за да се получи това, което имахме преди малко. Да имаме интеграл от N на MFX. И ето е функцията. И ще, ние искаме асимптотично преинклонящо към безкрайност. Така че ето имаме точно тази постановка, която имах преди малко. Y минус логаритъм от Y, производната му е 1 минус 1 върху Y, максимум е в 1, т.е. ще трябва да развием около единицата. И ето тук аз съм го написал. Y минус логаритъм от Y е единица плюс Y минус 1 на квадрат. Добро, окей, ето това се получава. И като направим подходящата смяна на интеграла, в някакъв прозорец с големина епсилон, се получава точно каквото ни трябва. N по M, да, тази основна асимптотика, плюс гаусовия интеграл от минус C1 корено от C2 корено от N за някакви константи. И когато N клони към безкрайност, това си отива точно към корен 2π. Сега, а пък извън този прозорец с големина епсилон, ето тази функция е, можем да оценим отгоре, отдолу, откъдето трябва, с някаква константа. Така че тя е по-малка от n на минус n по константа. И интеграла се клони към 0. И то е експоненциално, много бързо. Така че остава само този прозорец да разгледаме от 1 минус епсилон до 1 плюс епсилон. Тази единица беше важна, защото там се достига максимума на тази функция. Та това са методите. Ето тук просто съм взел от един учебник общ резултат, който човек, ако, защото такива неща, ние дори наскоро чухме, на някого му трябваше нещо подобно, но не го знаеш това нещо. Тоест, ако искаме да видим асимптотично какво е поведението на един такъв интеграл, e на минус s по някаква функция, тук имаме друга функция и сигурно ще искаме s да клони към безкрайност. S отива към безкрайност, ами ето е тази теорема. Това всъщност е целият този метод, че хората са го направили и просто човек може да използва. Окей. Та стигнахме до този резултат, който аз ще представя. Една секунда. При нас използваме този метод, но е малко по-сложно. Сега защо е по-сложно? Ще видим дали ще успея да отбележа направеното място. Ами, ето е един от нашите резултати. Имаме тази асимптотика. Тя е толкова. Нямам реално какво да кажа. Като, може би тези фи звезда да кажа какви са. Имаме си функцията фи, която беше Лаплас експонента. Фи звезда е някаква нейна трансформация. А вар фи звезда е обратната й. Тези неща всичките са добре дефинирани. Какъв тип резултати има за тези неща? Ами Ханс и Риберо имат от преди 10 години, използвайки онова интегрално равнение, получават всъщност същия резултат, само че само за, да кажем, да, подобен, защото този логаритъм, като се направи производната, е точно 1 върху опашката по производната на това, което е точно F, плътността. Така че те имат плътността върху опашката, може човек от това да стигне до това, така че не е проблем. Те, да кажем, имат само ето този интеграл. Тоест логаритмуваме и получаваме само тази част. Това цялото нещо го губим. Сега, ясна е асимптотиката в доста случаи на F, ако кси не е субординатор. И тя е полиномиална. Тук е, нали, имаме някакви други членове. И в този смисъл тук затваряме един въпрос. Изчерпват се като цяло различните видове процеси. И този резултат, всъщност, който
Бенедикт Техас сега е пуснал и тя в архив, открива същата асимптотика, вече, обаче с няколко ограничения. Първо, тя има асимптотиката, това всъщност тя подобрява ето това, маха логаритъма. Оттам изкарва колко е F, не произволните, само F, и тази константа няма експлицитно. Ние имаме, ама аз не съм написал, защото е дълга. Има нещо корен 2π, което идва от Гаусиви интеграл, там някакви други от смяната на променливите. Друго има една скорост на сходимост, т.е. тук има равенство плюс о малко от едно око фи звезда хикс, което се оказа, че ние имаме само едно око корен. И, друго, има, всъщност тя има за експоненциални функционали, които са от 0 до безкрайност. А ние имаме от 0 до експоненциален параметър, който ако Q е 0 е безкрайност. Т.е. имаме доста по-силен резултат. Между другото, само да кажа, че тези експоненциални функционали се налага изучаването им от 0 до t в немалко случаи, което се оказва, че е по-трудно до експоненциално време. Така че може би това е. Да. 0 до t детерминистично време е по-трудно. По-трудно да се изучават. Добре. Да видим. Сега аз на 5 слайда съм написал главните стъпки. Както казах и по-рано, имаме ето това. И също, като използваме онази асимптотика от Баркър и Савов за гама функцията, получаваме, защото те, нали, двете отгоре и отдолу, асимптотика беше това с е на някаква степен. Е, това е от тук е комбинация от ела тук и ела тук. Грешката си отива към някаква константа, това не е важно, това тук се анализира лесно. Така че единственото, което ни интересува, е този множител ето тук. От какво е съставен той? Ами от три множителя. Един, значи, само да кажа, че сега ако говоря за А и Б, ние имаме, че Z комплексното ще ми е А плюс и Б. Имаме един интеграл, който е реален. Имаме един интеграл от аргумент, който всъщност това ни е, на нас ни представи, ни представляваше най-голямата трудност, тъй като трудно се анализират интеграли от аргумент, нали, на нещо. Няма не нещо, което директно се интегрира или някакво тейлър да направим за аргумент или нещо подобно. Е, оказа, че може да направим нещо подобно. И още един интеграл, който е и по нещо. Ами този интеграл и по нещо, той е в експонента и като го оценяваме отгоре, експонента от и по нещо, модула му е единица. Така че поне това ще го правим в оценките. В основния случай ще го мислим. Та така. Е, ние искаме да направим интеграл от това. Тук само да кажа какво съм направил. Опс. Ето това е ОФИ. Съм го заместил с ето това. И съм го разписал в онзи интеграл, който трябва да анализираме. И съм написал, че Z е А плюс и Б. Тоест, елементарно се стига до този вид. Сега, имаме няколко множители, които казахме. Асимптотиката на гама функцията е ясна. Ако си мислим, че тук е N плюс 10 факториал върху N факториал, те се съкръщават 10 пъти. Така че от тук ще ни излезе една асимптотика, нещо си на N-та. Окей, това ще го анализираме, а това също сега. Какво правим първо? Първо избираме, значи ние имаме експонента, не аз така си го обяснявам, от това плюс това плюс това. И по онзи метод искаме да видим къде е максимума. Обаче тук имаме едно минусче, така че този член, който сме изкарали отвън, първо ще го минимизираме. Т.е. за да максимизираме цялостната, което правихме в Лаплас, онзи пик, който се получава, да го намерим къде е. Значи, силното на тази репрезентация, това представяне, е, че А е произволно. За което и А да го направим, тази асимптотика ще е вярна. Само една секунда, как се движа. Супер. Така, и ние как ще го използваме това? Ние ще искаме асимптотично поведение, когато хикс отива към безкрайност. Тъй като е вярно за всяко А, ние ще си го изберем А, което зависи от хикс. Тоест, като местим хикс, ние ще местим и А. Защо сочат така, да показва тези, които не са тук? Защото А на линия беше по коя права се движим в комплексната равнина. Така че ние постепенно ще изтикваме
по къде разглеждаме, когато хикс се мени. Та взимаме си ето тази функция тук и я минимизираме. Тя тук е, му знаем горе-долу как изглежда, правим си производна, първа, втора и откриваме, че всъщност от тук идва това фи звезда, което беше някаква функция. И като си заместим тук минималния фактор, множител, получаваме тази асимптотика, цел хикс лента, еди какво си, заместваме и остава един интеграл, който аз съм кръстил и n, т.е. функция на n. Ето го и n. Просто, нали си избрахме а да е фи звезда от хикс? Затова се появиха тези неща. И сега трябва, това казах, че е лесно. Това ще ни е точно фи звезда хикс на n-та асимптотично. С n плюс 1 факториал е n плюс 1 по n факториал. Така че това тук е нищо особено. Ето тук това се оказва, че си отива ето този целият множител към единица, когато b, значи ние по b интегрираме от минус безкрайност до безкрайност. Ако b е до ето този, в ето този регион, този целият си отива към единица, а ако не сме там, го оценяваме с това цялото му пише един модул и това отгоре е оценено с единица, защото е на степен и по нещо, модула му е единица точно. Косинус фи плюс синус фи, Питагор, това, онова, така. И остава ето това. Сега, какво ще направим? Това ви казах, че е единица до фи от 2 трети. А тук ще използваме Тейлора. Тейлора. Аз някъде написал ли съм го? Не съм го написал, защото реших просто да кажа. Да кажем, че можем да напишем някакъв Тейлор тук. Неговата грешка отива към 0, развиваме до трети, че не се окажа, че трябва, отива към 0, ако сме до фи звезда от хикс. Тоест имаме първо нещо, което работи до 2 трети, второ нещо, което работи до, фи звезда, до първа степен. Е, сега защо това е една втора? Секунда. Аха. А, имаше и нещо, което може би работи до една втора. Ма това пак беше с Тейлора. Ами, това не съм го написал на презентацията. Еми, добре, да е, от едни изисквания трябва да разгледаме нещо до 2 трети. И затова съм избрал 7-12. 7-12 по-малко от 2 трети. И също трябваше да разгледаме нещо да е по-голямо от една втора. Ма, то са много сметки и затова не съм го писал. Та, трябва да си разделим на три случая. Ето тук не работи Тейлор. Там ще си оценим ето това с единица и ще го мислим това. Ето тук работят и Тейлор, и това, че отива към единица, а тук това просто го оценяваме пак с единица и мислим и работи Тейлор. Окей. Това са трите случая. Всъщност, това, което ви казах, че можем да го развием в Тейлор, съм записал защо. А фи звезда от фи звезда хикс плюс и б. Ето го съм написал какво е точно. То беше интеграл от аргумент, тук съм забрал да пиша d. Та, обаче, аз нали ви казах, не може да правим Тейлор за аргументи, обаче какво хитро нещо може да сетим? Ами да си използваме main бранча на логаритъма. Лог 0 е ln, естествения логаритъм, плюс и по аргумент. Така че интеграл от аргумента всъщност е имагинерната част на интеграл от лог 0. А пък лог 0 вече може да си го развием в Тейлор. Е този интеграл. Първата производна е само това и така нататък. Е, в първия, развиваме си го и в първия случай, ето този, когато всичко работи и това е единица и си работи този Тейлор, ще останем с един такъв интеграл, който си отива към корен 2π. Имаме Лаплас метода. И тук ще имаме тази основна асимптотика. Във втория случай Тейлор си работи, онова го оценявам и мисля с единица и с оценки. Става, че
Какво значи става? Ами, втория интеграл е О малко от първия. Ние ще се опитаме да докажем, че главната асимптотика се достига в този случай. Тези двата са пренебрежими. Обаче, тъй като всичко зависи от хикс, ни трябва различен вид аргументи за всеки. Всеки случай. Окей. И, съжалявам, тук с мишката малко, и в третия случай какво имаме? Там, след смяна на промелите, това и това, се получава, че трябва да оценим ето този интеграл отгоре. Тоест ни трябва оценка на афи отдолу. Афи е ето това нещо, след смяна на промелевите. Всъщност тук имахме доста работа, която свършихме. Какво използвахме? Ами, първо си разписахме какво е фи звезда, хикс върху фи хикс. Виждаме, че винаги имагинерната част е по-голяма от 0. Да, когато реална част е по-голяма от 0. И сега използвахме, че аргумента на нещо с положителна имагинерна част е аркостангенс от имагинерната върху реалната част. И тук си оценяваме този аргумент, тъй като искаме оценка отдолу. Или е вярно това с аркостангенса, или това тук оценяваме просто с пи върху 2. Тук, ако можем да чертая, нали, можеше да се види, но идеята е, че използваме едно такова представяне за аргумента, че аркостангенс им върху ре, разписваме им върху ре директно с интегралите и оттам всъщност ги оценяваме. И така. Това е съвсем набързо. Все пак да отделя една минута и за референсите, които съм написал. Ето тази на Бертуан и Йор, тази обобщаваща статия с докъде е стигнало през 2005-та. Работата на Младен с Адам, където се изчистват много неща от Бернштайн гама в пейпера началния и има тази асимптотика на Стирлинг за WFI. На Хаас, новия пейпер. Хаас и Риберо, които показват това беше, че те имат логаритъм от опашката през 2012-та. Това сме ние. Това е основната Бернштайн гама статия. От тук бях извадил тази теоремка. Ако някога ви се наложи да оценявате интеграл е на степен минус S в F от Хикс при S понякога към безкрайност в асимптотиката. И тези 10 пейпера от забравено движение, които са събрани в една книга. От 88-98 книгата от 2001. И това е. Мерси. Да, гледам, ако има въпроси, аз не знам дали. Да, ако има въпроси, разбира се. Слушам, чата също го отварям. И микрофона, да, всички ще чуем. Надявам се да е нещо, на което мога да отговоря. Participants. Ами добре, ето, какво да направя? Да, слушам, ако има въпрос. Да, ако... да, имам, може слушам. Да знам. Само да усиля на максимум, мисля, че това е максимума. Ами слушам, да. Добре. В нашата наука малко сме от крайност до крайност, а вие сте в горния край по моя преценка. И харесвам работата ви. А може още веднъж, че нещо прекъсна, не се чухме тук. Ага, извиняйте. Казвам, че в българската наука малко сме от крайност до крайност. Имаме okay. доста голяма девиация. Обаче, вие сте в горния край, работите ви ми харесват. И okay. искам да попитам тези неща за гама процес, направени ли са някъде така, че е по-подробно човек да може да ги види, да ги огледа. Нали, стъпка по стъпка по гама процеса да тръгне и по аналогичен начин да види как стават за другите процеси. За гама процес дали са? Ами, ков... гама процес ще се места тези функции. Това се спрямо конкретно.
Ами... Включа и камерата. Здравейте на всички. Отдавна не съм ви виждала в тази камера. Ще пусна другия. Само секунда, ще пусна един друг. И аз после повече няма го пускам този микрофон. Сега ще само тук. Ето тук. Да. Сега предполагам се чувам глас. Да. Питаш за граф процес конкретно как ще работи този резултат. Да. Това е с този фи звезда и два фи звезда да се сметна, ако не мога да смятна тялото, да съм тялото, да се замесва. Аз мисля, че за граф процес, защото аз това го смятах вчера. Ти се смяташе много лесно. Това е експонентата на... Аз всъщност аз смятах на Леви Хинчен, но и на експонентата на Лапа също си се смята и човек трябва за месец. Ама точно за асимптотика, не знам точно какъв резултат. Ако е асимптотика на F, да. Или асимптотика на опашката, да. Можем да използваме на Хас резултата някакъв. Да. Просто за да може човек да ви повтори работите, за да се научи на това, което правите, нали, трябва по нещо, което долу-горе му се поддава. И като се замисля от тези процеси, които са нали, безгранично делимите, които най-неудобно да използваме гама процеса и затова исках да питам някъде направено ли да го видя. Ами ние направили сме само това, което тук. Ами може би щатите на Бенедикта Хасман получат примери конкретно. А да, там има доста примери. Обаче как са по-общи, те не са точно за гама процеса, примерно за фатална процеса. Да. Там излизат много експлицитни неща. Там излизат, че всички се имат експоненциална опашка и минус CX. Има и камера, да. Те излизат, все едно имаш експоненциално разпределение. Така това съм тот кей на минус CX, където все се смята в хилявен бит. Направени. Просто това се замести фи да се примени. Това е общо. Да се заместят интеграл. Може би не е лошо и вие да го направите някъде все пак, макар и нали, няма да е в толкова висок ефект. Това не е време, не знам аз. Много сме притиснати от към всичко. Но да, може, ако не, на някого му се смята. Аз ще посмятам някой ден, ако ми остане. Благодаря. Ама по-скоро ни трябва и на мен да е някакъв, някакъв контекст, за какво да го използвам. Да. Аз мисля дори... Има там за разклоняващи се процеси. Аз също професор Бошко, на която... Според мен, ако направите разлика на два експоненциални функционала, нали ви ще се получи добър модел за финансови пазар, но трябва да е разлика. Нещо такова трябва да е. Защото да има... Разклоняващи се процеси в случайни среди се появяват тези експоненциални функционали. Това е това е мотивацията, но те не се споменават всички. Един слайд. И там също времена за експлозия и времена за изчезване са напълно с някакви чували, свързани с експоненциалното число. Тоест експоненциалното число. И оттам ли е една от всички мотивациите? Благодаря, защото тази експоненциалност нали, допълнително им увеличава, как да кажа, скоковете. И ми се струва, че за финансови пазари, ако се направи разлика, но там пък има памет. Не знам. В този момент не мога да представя за нас. Облек шоу е на степен минус някакъв процес, да кажем, право на тъжели или процес на един по-общо. За заявки толкова ще бъде интеграл от 0 до 5, това ще бъде кумулативната цена и като се раздели на 5, това ще бъде средната цена нали, за даден период. Да би успрява такъв модел. Там и идва идеята да се използвате експоненциални чували за азиатския. Благодаря. Самата цена се задава с такъв интеграл, съвсем естествен начин. Да, специално за вашите работи исках да кажа, че ще, на мен лично ще ми е полезно да видя частни случаи. Има нали, много случаи, когато частните случаи са прекалено елементарни, при вас те няма да са елементарни. Дори и частните случаи. Може би един за иллюстрация, няма да бъдеш. Благодаря. Нещо друго? Това е. С отговорите. Да. Това е. Приложение.
Ами. Значи ние по-скоро има някакъв процес, нали? Вече е експоненциална функция, се появява за нещо. Да, въпроса има ли нещо друго в природата, което... Ами тези, най-много в природата, аз четох, че тези процеси на фрагментация много се използват, като бяха дадени също пример едва не с земетресение, защото нещо там се разцепва. Да. Такива неща, биш, разбира се, някакъв разпад на частици, да, нали, да, очевидно. Да, всъщност, фишници, там не са ваши липоцеши, там няма се не зависи. И също се оказва, тези self-similar mark processes, те са всъщност се появяват на не места, защото има self-similarity. Някакви неща са за съдържение, върху които са някакви движение. Да, също става време. Това е нещо по-специфично. Аз съм виждал, че Йор пише, че правилно движение върху hyper surfaces, върху някакви. Не, да, да, разбирам. Защото аз две седмици на тази конференция, старите по-математика, че имаше един брат, където бяха правили и експериментално проектиране на капани за марки, как точно се движат и общо взето бяха се отхвърли да стимулират движението и да направят изпитване на параметри с процес на алиевия. Обаче, когато се зададе въпрос, ама защо с процес на алиевия не справа движение, този вид с нас ще бъде, не може да го правим. Е, по принцип, процесите, нали, имат тежки глупажки. Причината за много въпроси е един от процесите на нещата, за да имаме, че се намерим, какво се получава тези. И някакъв количество материала, където там са много много дефицитите, по случайен начин на начина. След това се вземат някакви случайни въпроси. Пак е някакво такова разрушаване, което не е много изследване. Mm-hmm. Сега, той е друг проблем, че вече има нова технология, която в голяма степен решава тези проблеми. Тя са сигнал са, просто е веке. Тоест, едното ниво на което провежда проблемите се маха. Но мисли се точно, че нещо такова може да е такъв начин, защото хората да ги моделират тези данни по някакви начини, обаче до сега въпросът защо ги моделират, как въргови, защото това знаме това е кръси. Ами аз пак да кажа, защото аз... Съвсем отгоре това, което бях хотел. За това разпадане, че ние взимаме, процес на леди, а взимаме self-similar разпадане. И се появява процес на леди с тази Lambert transform, има bijection. И един начин, всъщност това, което се видях, беше съвсем от някакъв параграф, че се маркне. Например, имаме целият материал и маркнем някаква частица и гледаме в големината на частта, в която е. Тя, нали, се намалява, в случайно време се разпада. И гледаме тази случайна частица, която сме избрали, колко е големината на частта, в която е, и това се анализира. Да, това точно приемаме. Да. Да. И един вид гледаме случайно парче, колко е голямо. Да. Да, и такива неща гледат в сел фрагменти. Най-вероятно аз точно тук ще се да говори доста добре. Но да, аз съм по-скоро в момента към апарата и шеста математика. Така, нещо ново. Ми няма, то се появява в чата, ако някой иска да чета. Няма да. Можете ли да покажете слайда, където се оценява интеграл с метода на Лаплас? В общия случай това или... Не част. Да, кой е интеграл? Аха, разбрах. Упс, извинете. Да.
Ами аз по-скоро говорих главно за N минус SF хикс, но ако има една тук синия, може би нещо може да вкараме в D-хикса, с стане D. Нали? Не знам, а откъде произлиза този интеграл от А до Б? Моля? Във вашия случай, откъде произлиза този интеграл от А до Б? Какъв е контекст? Какъв е контекст? Ами контекстът е, че ние по принцип си анализираме ето това. Да, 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 разбрах. Да, и да, сега да, като направим интеграл от 0 до Т по плътността на ЕК. Нали, вече се съкрадава. Да, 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 разбрах. А иначе какъв е проблема? Да, добре, ти иска да кажа. Проблема е голям. Колко долу? Това. Да, благодаря. Е, тук. Да. Е, тук параметър е звезда хикс. Той не е отвън. Той не е може да се. Аз мисля. Ето тук е проблема, защото, защото това не е параметър от звезда хикс по функция, зависеща от бе, а функция равна на бе. Да, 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 разбрах. Да.